Ерик Кучански след Берол Раник 0-0. Твой дебют с Берол Стопанелка. Първо, как видя мача, твоите впечатления от него? При като за първи мач, има кой да желаше много. Ние сме на 20 дни на подготовка там. Предполагам, още една-две снимки, че сме много по-добре физически. И имахме няколко момчета, които са консузени и няма текст, така че до една-две седмици ми ще сме по-добре състояние. Просто так ти много си му първите 20 минути създавахте положение, след това поизморихте ли се? Не, има кой да желаваше, но не съм доволен. Много, много. Защото трябваше този отбор да им караме 2-3 гола. Преодолен си перните. Моля? Преодолен си перните. Да, разбира се. Отиваме там, така ги бим. Бяха играха много за форма и това малко ни затрудни. И все пак по време на подготовка малко сме тежки. Предполагам, нали, пак да казвам, до една-две седмици ще сме много по-дефинически.